Я? Ще мога ли? Нотинг. Чакай. Лесно. Има време, стой. Има дилей. Дилей. Какво означава дилей? Забавяне. Това знам, бе. Какво ме интересува? Като то giveaway? Gaming to Shark и Logitech. Да, бе. Я го спечели, кай на Данчо. Слушай, само не бега, Опа, Ай. Така. Аре, ти си. Ето, чакай. Седи. Сега трябва да гледаме да го наместиме. Се вижда хубаво. Опа, така. Най-добре. Я да видим. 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 Момчето върза ли ги нещата? Да те отрепа. Да, бе, това е. Ето от татуирания. Супер е, баци! Ето, даже ви виждам, да ви е това. Интернет има. Ще те утрепа! Да не се пребиеш, момче, не е възможно. Сега не ми свети в очите, На Запад Фудс, Ванчо ще го папа. О, некой последва ли, бе, момче? Чаче. Ма Ванка, аз говоря на това Ванка, брат. Имам едно момче в чата, където се казва Ванката. Не бегай! Соски, бе? Соски! И на мене? Мене не ме боли нищо. Ева Сада ще вика дали ме една мозъчна клетка. Ванката вика, Ева Сада ще дали ме една мозъчна клетка. Да, така. Направо изпускат ли ми какта? Изпуска ли? Нещо, че си правиш селфи, нещо такова. Селфи си правим, да. Той е дъртно там, че плешива с шлап. Пешливия. Какво? Айде плешлив на пракам като... Аз не съм стигнал. Студено ли е, пичаго? Супер е. Остана, бе? Предаде Богодух. Предаде Богодух.
След, че ако ти даде една направо, ще изплееш водата през носа. Аре го лапа тогава. Не бегай, само не бегай, бегай, не бегай. Не бягай, Ела да го лапаш, бе. Лъчи, това не лъчи много. Ще пусни музика на те оттрепам. Wait a minute. Who are you? Не бягай, И... Ще ги убия. Коста ти 6 без една. Без шак. Там има часовници, бе, Табаго. Аме с 2 минути назад. Табаго! Я побегай малко, бе.